Здравейте, аз съм Виктор. Аз съм Сашо. А вие сте с Виктор и Сашо. В днешното видео всеки ще отговаря на въпроси на другия. Да, а темите са 3, като въпросите общо са... Кажи ги ти. Всеки ще задава общо 6 въпроса. В една тема. Не. Общо 6 въпроси. В трите като теми. Има 2 въпроса в една тема. Точно. Темите са математика, космос, космическа, така да я кажем, и третата е градски транспорт. Паузираме видеото, подготвяме въпросите и започваме да се задаваме. Да. Добре. Аз ще започвам в сферата математика с малко по-лесен въпрос. Добре, давай. Забравихме само да уточним, че той ще задава въпроси на мен и аз трябва да му отговарям. Обаче пък след като му отговоря и прецениме дали е грешно или вярно, пък трябва аз да му задам на него и той да ми отговори. В смисъл, редуваме се. И да, давай ти с първия. Първият ми въпрос и двата ми въпроса ще бъдат... Не и двата въпроса ще бъдат от обикновена дроб да превърнеш в десетичен дроб. А първият е доста лесничък. Обаче ще има ли АБВГ? Не, вярно или грешно. Давай. И сега първият ми въпрос е: вярно ли е, че Тук трябва много да внимавам, защото... Да. Давай. Дробта 3. Дробта 3. Какво? 3. Не 3. 1,5 50. 1,5 стотни или десети? Не. Да, това малко ще бележим, като дробта е 3,60. Вярно ли е, че равно на 0,20? На 0,20. Да, т.е. 0,2. Как ще разсъждаваш? Значи... Първо, за да се получи от дроб в... Това беше смесено или в десетично дроб? В смисъл, мисълта ми е такава, че от обикновена дроб да се превърне в десетично или в смесено число. В десетично. Значи в десетично. Тогава в такъв случай делиме 3 на 60. В прав път ли съм? Не мисля, че да. И пак май беше 6 на 3. 60 на 3. Но пък не знам. Тук не мога да отговоря точно. Вие пишете в коментарите колко е отговора. Ти сега... Да. То може да в края на тези минути, като вече осъзнаем какъв е отговорът, ще бъде изписан някъде тук долу. Пък въпроса, виждате го отгоре. Откъде знаеш, като не ми пуснат програмата за обработване? Това е друга тема на разговор, но на него ще му я пуснат след време, да се надяваме. Надявам се. Смятам, че това е... това е вярно. Не е вярно. Грешен отговор. Грешен отговор. По мои много велики изчисления, които не знам дали са вярни. Сега им кажи отговора колко е. 0,05. 0,05. Как го получи, бе? Аз имам един начин за решаване. Как? Я го кажи. Не знам дали е вярно за математиците, които следят канала. Моля ви, напишете долу. Моля, пишете долу в коментарите самия как се решава отговор, и ако искате ни изпратете и снимка, ако сте написали ако сте написали решението, ни изпратете в коментарите. Пък го обяснете, кой знае. Да. Добре.
Вече ми... така. Значи, Сега... тъй като едно е, т.е. 60-60. Делим на 20, защото 60 на 3 е 20. Да, 60 на 3 е 20, точно. И делим 1 на 20 и се получава колко? 0,05. Ай, сега ти ми задавай въпрос. Ами, всъщност, този път малко ще е такъв строително смесено с математическо. Да видим. Колко смяташ, че е най-високата сграда в Дубай? Ами аз даже... По изчисления. Колко би трябвало да бъде? Аз съм се качвала на нея интересен факт и тя е, познай коя, Бурж Халифа. Добре, и колко е висока? Ами, Математически изчислено. Колко е висока? ами ако не се лъжа, беше някъде около 180 метра. 180. Кой ти звъни? Звънят ли? Не. Ще ме извините само обаче, че... Спирам видеото и след малко ще се върнем. Така. Така. Сега. Върнахме се отново. Направихме малка кратка пауза, защото както видяхте преди малко ми звънеше телефона и трябваше да вдигна. Един негов приятел и... Да. Въпреки че аз съм малко търсен, не смятам след време да ме търсят. Така, колко казваш, че е висока колко трябва да е висока най-високата сграда, която се намира в Дубай? Ами, може колко ли... трябва да е висока? Да, а става ли? Преди аз да... Кажи просто отговор. Ами... Колко смяташ, че е? Може ли да не ме пред? Преди да отговоря на въпроса, ще ви покажа какво е това лист. Тук сме си записали темите, не знам колко добре се вижда, но тук пише Мат, Космос и ГТ. Аз пиша я малко приближи още към камерата. Така, то се вижда огледално. Обаче Космос малко не му се разчита, защото... Писах с маркер за дъска. Да, обаче пък неговия маркер не е тънко, ами е с дебело, така че ще ни извинявате много, по-точно него ще извинявате. Да. И така, да продължим. Колко смяташ, че е? Колко смяташ, че е? И че трябва да бъде? Ами... Да, между другото, май такова. Май продължиха строителство. На Бурж Халифа? Май, не знам. Защото гледах от едно видео на The Clashers там, ама забравих. Май беше за 10 мегаструктури, които са се превърнали в провал. Защо и там точно за нея, по времето на нейното строителство, се появила COVID-пандемията и са вкарали всички в затвора. После са ги освободили, пък единият собственик умрял, ще го видите в YouTube. Така че да. Да, след това... Добре, колко казваш, че е? Ами, аз бях в Дубай 2019 година. Да. Там, не знам кога беше. И? Ами тогава разбрах от местните, че била 183 метра. Не знам нали е така, аз просто така мисля. Чакайте да маха само тази част. Ами, за съжаление, тук сега ще има малко спорове, но по някои изчисления пък тя... За мое огромно съжаление към теб, това е верен отговор. Или пък май беше 1 километър. Не знам, пишете. 1 километър? Ти знаеш. Имаше една такава сграда, която беше като връх и беше небостъргач. Това е точно Бурж Халифа. Да. И май беше 1 километър. 1 километър, не? Добре, сега пишете долу в коментарите колко смятате, че е. Ние после ще го изпишеме тук някъде отговорът. Въпросът пак си го виждате. Добре, давай сега. Само да кажа, че
Не знам, ти решаваш, но ако искаш, може да ми дадеш 0,5 точки. Това е... Ами половин точка ти давам, защото хем се смята, че е 1 километър според някои източници, пак хем местните казват, че е 1000 и... че е 1000 и колко беше? Да, едно момченце мина просто. Съжалявам, за което ние сме на средата на площадка. Какво да направим? Няма. Това е нашия роден дом. Така че да. Искам да кажа, че това видео може би ще бъде разделено на 2 части. Защото е, като гледам колко, 10 минути. Май ще се окаже, че ще бъдат 2 части. Ако успеем нашия редактор да ги съедини двете в едно. Не, ние ще имаме 2 отделни видеа и ще бъдат качени 2 отделни видеа. Обаче пък във второто ще продължим реално. Той е като продължение. Нали, както по филмите следва продължение. Нали, има някаква логика. Добре, сега преминаваме към космическата тема. Моята забавна и любима. Ами... Давай сега, задай ми един космически въпрос. Извинявам се, господин Русинов, да. Но трябва всеки да зададе по още един въпрос. Защо? Бяха по 2 въпроса от всеки, който трябва да задава, ако не помниш. Да. Не, нали трябваше само да... Не, нали са общо 6 въпроса 12. в трите. 12. Не, значи, че лъжеш. Не лъжа! Значи, нали така го... Добре, няма да се караме сега, че такови ще се вземат да ни намразят за това. Дай просто да продължим. Ясно е. 12 въпроса общо в трите категории, защото в една, ако следваме този път на логиката, ще има пък 4 въпроса. Само в една тема. А то те са общо 3. Вие си правите сметката, не ви го казвам сложил, така че да. Добре, давай, продължавай ти. Какъв е следващия ти въпрос? Ами, както си мислех, да бъде преобразуване от обикновени дроби в проценти. Не в проценти, в десетични дроби. От обикновени в десетични. Сега ще бъде от... Значи ще има задачата ми 2 подусловия. И кои ще са те? Едната е от обикновени дроби. В какви? В проценти. А другата ще бъде много слаб. Десетични дроби в проценти. Но ще бъдат различни числа. Така вече съм се сипал. Давай въпрос. И ще бъде като текстова задача. Да. Тук виждате въпроса, ще е по-рано качен, да го знаете. Добре, давай вече. За домашна работа Георги имал 2 задачи да реши. Да. Едната била: намери 50% от... Чакай малко. Що ми обясни? Сега. Тук аз малко имам към условието малко забележка. Тъй като не може да имаш една задача, т.е. условие, и да имаш пък други 2 задачи с условия към тях. Не може условия в условията. Може примерно да зададеш въпрос от типа: Петър прочел една книга, а прочетената част е примерно, да кажем, 48%, и цялата книга е еди си колко страници, примерно 102, и 48% са или примерно да кажем, че непрочетената част е още, не знам, 50 страници, не 50, извинявам се, 102 делено на, мисля, от 48% от 102 колко прави страници? Сега така малко ще се забавиме, ама... Така, добре, ще измисля друга задача. Да, измисли, защото тази ти беше много тъп. Условието. Ама да е
с такъв тип. С- Да мога да я усвоя, защото Ще така... бъде лесничка, спокойно. Давай. Лесничка Е, за... тук... Ама въпрос искам, въпрос. Защото, нали, тук ще го изпишем някъде. И така, да се знае. Добре, давай. Вярно ли е, че 50% от 9102 Сурко. Давай. Не може и малко по-малко. добре, 8102, Добре. да мога и аз да го сметна, Давай. е 4051. Сега... Това е супер елементарно. Чакай да си взема водичката от тези тук. Тук нямаме такива... Ами, тук са използвани. не мога точно да ти... В смисъл, ще ми отнеме време. Значи 50% казах. Елементарно просто. Значи 8102 делим на 2. Съответно, да. Получава се 4051. Точно това е. Вярно е. Верен отговор и ти Браво, имаш е! една точка. А ти имаш половин. Да, но още не съм отговорил на въпроса. Добре, айде. От Който теб- беше за Бурдж Халифа в Дубай. Сега следва следващия мой въпрос. Отново за математически. Така, сега... Примерно да кажем Гошо прочел част от книга, която е с общо страници 215. Като той прочел само 37% от книгата. Тоест, че 37% от нея е изчел. Колко страници му остава още да дочете? Ама то трябва да е с вярно или грешно. Има и такива, които са без вярно или грешно. Нали говорихме, че е вярно или грешно? Добре, това е единственото изключение. Давай се. Айде, Трябва давай. ли лист хартия? Айде, смятай. И разсъждавай на глас. Така. Понеже аз имах една така задачка и ти сега ще ми такова. Ама нищо, следващия ми космически въпрос ще е много интересен, но пък ще има и... нали, ще е много и лесен. Така че да, давай сега те видиме. Аз съм, само да кажа, аз съм математическа паралелка и пак не мога да отговоря на този въпрос. Давай, просто отговори. С тази математика се забавихме около 18 минути и 23 секунди. Добре, значи 37% дигам малко летвата. Го правя на 55. Добре, това е по-лесничко. Да, айде са. Ще ми трябва ли с хартия да го реша, ама... Нямаш такъв наличен. 55% от 217. Страници. Да, но числото е 217. Обаче тук става въпрос не за колко. 215 бяха, нали? 217. Не беше ли казал 215? 217. На тебе ти се причува сигурно. Нищо да е, карай. 215. 215. Намаля малко страници, че да е по-лесно. Добре. Айде. Така. 50%. 55. Да. 50% от 215 страници. е 107,5 страници. 107,5. Майко. Ама аз не мислих, че ще се получи 10-тичко, бе. Боже. Трябва ми това листче. Няма там верни отговори. Ще ми трябва малко... Няма верно. Няма. Трябва да го сметнеш.
Ето тук е едно от един магазин, една сметка. Да, на гърба ще това. смяташ просто. Ще смятам Няма на гърба. Може с моливчето да смяташ. Не мога на 8,50. Айде, ще не мога на 8. Айде, Сега ще сметни го кажа сега верен отговор. и да видим колко ще получиш. Една точка и половина. Така. Казахме 50% от 217 е колко? 215 бе. 215. Да, ще получих малко по-грешен отговор. Не смятам ето тук. Ето това. Да. Има право, спокойно. Има право да смята на хартийка. 107,5 страници. 107,5 е 50%. Обаче ти търсиш 55. И ще намерим колко? 10%. Казано е, че 55% търсиш. 10% от 215 е 21,5. 21,5. Добре. И 21,5 ще го разделим на 2, за да се получат 5%. И така, като съберем 50% с 5, ще получим 55. То си много умен, бе. Ай, давай, смятай. Така, и тук вече идва Голямото смятане. разбира се, 10 цяло и нещо трябва да се получи. 10,75 и 107,5. 107,5 плюс Чакай, 10,75. така, тук вече смятам 107,5 с 10,75. Между другото, аз не му подсказвам, само отбелязвам. Да не кажете нещо долу в коментарите, че съм му подсказал и съм му казал отговор. Така че, да. Ти едва ли го знаеш. Обаче пък, сега, ти хубаво ще намериш колко са 55%. 118,25 страници. Обаче ти какво търсиш в случая? Колко са страници? 55%? Колко са непрочетените страници? Непрочетени. Тоест имаш 45. Не бяха ли прочетени? Непрочетени. Добре. Но ти намери прочетени. Ако съм казал прочетени или не прочетени, сега какво толкова? Пак ги е намерил. Няма проблем, ще го сметна и тези, които са непрочетените. Добре. Малка тренировка за обая. Да. Ами не знам нали е вярно. Колко е? Получих 97,75. И това колко процента са? 45% са непрочетените страници. Сега после ще изпишеме тук дали е вярно или грешно, но според мен получаваш една точка. Тоест всеки въпрос носи една точка. Няма. Допитах се да такова, ама да. Сега преминаваме към космическата тема. Ами моят въпрос за космическата тема. Космическо настроен човек, тъй като той много обича космоса и самолетите. Аз даже исках и последното да е не градски транспорт, ами да е самолетна. Ама той ме изигра. Така че да. Трябва да спрем за малко видеото и ще продължим. Добре. И така, продължаваме с космическата тема. Само че направихме малка пауза, защото, както виждате, тук имаше едно дете. Пак се извиняваме много за недоволството, така че да. Мале, то 24 минути снимаме. Да, поне може вече се качват видеа над 15 минути, че и да ти понякога не позволявай. Да. Добре, айде сега. Той им каза, че има пък два подготвени въпроса. Един лесен, пък друг труден. Така че дай да видим първо кой въпрос ще ми избереш. Не, избери лесни или трудни. А то всъщност аз трябва да си избера. Лесни или трудни? Ай, ще избера трудния. О, добре. Или пък лесния. Добре, избрал съм вече трудния, така. Давай. Тук ще го запише въпроса и отговорите. През коя година Исак Нютон е открил
е открил гравитация. Чакай да си запомня времето. А нещо жокери такова. Не. Отговори. Ще ти дам 4 отговора. Добре. А. 1752. Б. 1478. Така, продължавай. В. 1687. Или Г. 1683 година. Първо трябва да си припомня през кое време е живял. Със сигурност не е към 600-ната, защото пък той когато открива гравитацията, пък може би години след това се спори за планетите. Абе... А, Б, В или Г? Ще имаш ли една... Избирам А, защото пък няма как да живее човека през 400-та година. Или през 600-та. Или през 600-те години. Няма как. Ами, тотално сбърка. Отговорът беше в 1687 година. 87. Това трябва да го запомня. Запомни го. Добре. Отговорът 1687 и както повечето знаят... Къде бе? Кое? Къде бе баща ми? Не знам. Така, едно малко момченце. Така. Пак минават някакви дечица. Да. Трябва да снимаме вече в стаите. Аз личим. Как ли? Така. И както знаете... Аз съм ти намислил... Ама- Да, сбъркал съм. А може ли аз да си изкажа? Давай. 1687 година той е лежал под ябълково дърво, ако не се лъжа. И една Да, ябълка така е паднала от дървото. И той така е открил гравитацията. Обаче му е паднала върху главата. Да. Но пък тук искам да добавя само, че има и една противоречива теория, която гласи, че той само на една седянка видял как от едно дърво пък пада ябълка. Тоест, че имаме две противоречиви теории. Едната е, че му пада ябълка върху главата и той е точно под дървото. Другата пък, че за седянка и че е видял дървото. Добре, хайде. Пишете в коментарите. Според Така, вас аз съм коя ти е? намислил. Така, намислил съм ти. Два въпроса. Кой искаш, лесен или труден? Айде с лесния да започнем. О! Така. Само да кажа, ти имаше 0 колко точки? Вярно ли е, че... Аз имам една. Аз имам 1,5, нали? Аз имам само една. Така, добре. Вярно ли е, че че планетата, която я наричат Земя 2.0, е на 1400 светлинни години и че я смятат за най-близката планета до Земята? Ай ся. Айде ся. Повтори въпроса отново, че нищо не разбира. Какво си чучу? Значи накратко ти казвам, че Земя 2.0, т.е. така наричате една планета, която е много сходна на нашата и заради това са й дали такова име. Сега, въпросът беше, че тази планета се намира на 1400 светлинни години от нас и че я наричат най-близката планета до нас. И дали е вярно това? Ай сега. От едно предаване. За светлинните години май ти се стори познато и може и да е вярно. Обаче трябва да кажеш за това. Ох, ще ме извините наистина. Бих много течно какво да направя. Изпускам газове. Но обаче трябва да ми кажеш дали е вярно, че е най-близка до нас. Ами, не знам за никаква планета 2.0. Земя 2.0. Земя 2.0, така че аз просто казвам на тото, на рандом, на тото или как и там наричате
грешни. За съжаление, не. Вярно. Земя 2.0 или как беше Глизи 432b. Просто сега се сещам за името. Какво да направя? Както и да е, се намира на около 1400 светлинни години. В смисъл, учените са открили преди много планети, които са сходни на нашата и се предполага, че могат да поддържат живот и че те поддържат такъв живот. Обаче пък са открили тази планета, която е наистина зашеметителна. И то е с 1,5 милиарда години по-стара от нашата и вероятно, че може вече да поддържа живот. Мисля, има повече време да се усвои живота. Също така, и сега приключвам, и се изчисли, че тя е на 1400 светлинни години от нас. Обаче в сравнение с другите открити планети е доста близо. Тоест е толкова, да кажем. В космическия мащаб може би е толкова. Докато другите са много далечни. На по 2000-3000 светлинни години. Да. Така че ако имате някакви критики към отговора ми, пишете долу какви са. Айде сега, ти ми задай на мене въпроса. Тъй като това е точно средата на видеото, мисля за това видео да спрем и ние веднага след това ще запишем следващото видео. Искаш ли да направим така, ти да ми зададеш въпроса и аз в следващото видео да отговоря на него. Все не сме го спрели. Не. Защо? Така. Защото не се сещам за въпрос, който да те затрудни. Нали каза, че имаше един лесен? Добре, ще задам лесния, но в следващото видео. Това беше видеото от мен. И от нас, двамата. Да. Аз съм, отново да си припомниме, аз съм Сашо. Аз съм Вики и вие бяхте с Виктор и Сашо първа част. Съответно, втората част ще качиме веднага след първата. Да. Евентуално ако обработи, така че се абонирайте за това видео или за тази част и очаквайте следващата. И очаквайте следващата част от това цяло видео. Една изцепка от това видео, и Сашо сега каза, абонирайте се за това видео. Чакай. Сега ще спря, да. Да, за момент спрях, защото той ми каза пък, че иска да каже нещо. Давай, кажи си го. То трябва да е абонирайте се за канала и лайкнете това видео. Да. Както и другите. И с subscribe бутона и с лайк. Да. Също може да гледате и миналите видеа, които са доста интересни. Като най-гледаното ни е първото, където се представяме и може да разберете интересни факти за нас. Да. В следващата ни част, втора, т.е. в следващото ни видео, което е втора част на това, ще научите какъв въпрос ми е задал и за останалата тема, която е градски транспорт. И ще го смажа, Надявам се. Това беше всичко от нас. Чао! И до следващата част. Бай-бай! Адиос!